Бере домати ли? И знаеш какво прави после? Като ги пусне майка и да ги храня. Чакай. Марянки, я се обърни за малко. Правиш си видеоклип? Видеоклип правя да покажа. На тези, които не те познават. Що? Кой се заинтересува от мен? От тия неутрефини хора, те ще питат, нали, какви сте, що сте, а Сашко да го заснема, той си заслужава. Сашко? Усмихни се, Саша. Дай го този биберон, дай го на Чичо. Дай, на дядо, с Чичо. Ще плаче ли? Не. Усмивка, айде лапай пак. Оп. Да. Сега. Я малката, аз малката. Евгеника искам да я снема, пази си до петуче. Ако да я снимаш, тя влезе вътре. Ей, Евгения! Ама там си има специално чаша. Евгения! Къде отиваш, може би? Мами! Си тук ни тегаш. Мама, ти не те направила в комодорите. Не мога да си гледате мините. Те къде са? Паяк? Внимавай, внимавай. Зак! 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 Затвори сега да видим да направим зак. Затвори да направим зак. Зак!